Днес всеки избира също и между отговора да и не на електронно гласуване. Националният референдум ще определи дали в бъдеще ще гласуваме от личния си компютър или дори и мобилен телефон. Ако в допитването участват толкова, колкото и на предишните избори, предложението ще влезе в парламента. В числа това означава над 3,5 милиона български граждани, независимо дали са за или против новите технологии при гласуване. Ако 51% от тях кажат да, парламентът трябва да промени законите, за да се гласува и електронно. Не е изключено обаче в референдума да участват и по-малко хора. Ако те са поне 20% от участвалите в миналия вод и повече от половината са подкрепили електронното гласуване, въпросът трябва да се разгледа и реши в Народното събрание.